А така, господин, изправете се малко, тук сме битви новините. Оп, да. Какво има, господине? Защо ги купаете тия коране? Ами купаеме корене, защото до вечер искаме да се вземе на децата хляба. А вие женен ли сте? Аз ли? В момента, да. Аз водих една току-що, остави детето тук при мене и си замина. Замина си, бе. Защо? Преди липсва на възможности или... Ами няма. Спим на земята, бе, брат. На земята спиме, какво да ти кажа. Спим на земята, жената иска всеки ден, Божи ден, 5 лева в джоба да се вземе нещо, каквото и нужно на нея. Мен ме интересува за какво ва напусна жена ви. Преди липсва на издръжки или нямате храна? Няма работа, няма на децата какво да си купиме хлеб. Деца имаш ли? Имаме едно, да. Едно. Момиче. Момиче, да ви е живо здраво. Сега отиваме към другото. И на вас също. Да питаме. Питайте, господине, питайте. А вие, господине, вие ли за това сте? Или вие какво са правите с това момче тук? И западаме с това момче, западаме пети братовчеди ли? Как бе беше? Втори братовчеди с него сме. Да. И так... А па вие женен ли сте? Поне така се водя, женен, какво да ти казвам. Поне така се водя, оставихме се с жената, ама нещо дали ще си идва, дали няма да си идва, сега ще разбирам до вечера. Иска да отивам от хляба, да купам ваучери, да, нали знаеш, тук как се казва това, бе? Това се вика телефон. Да, по телефона да говоря с моята съпруга, да видя дали ще са... Да. Тиктосаме. Как така стане се разделихте? Ми разделихме се, бе, братко, защото поради липса на средства, поради липса на пари, нали? Кога има пари, при нас циганите сме добре. Кога няма пари, айде, почваме да се караме с жените, това, онова. Изкарахме се с жената и тя... Отиди си, бе, човек. Бега си. Бега си. Много съм грешен, много съм жалък. Ако не скарам днеска тук 2 лева, няма какво да хапна до вечера. А сега имате ли вкъщи храна? Какво има, бе? Какво има, бе? Има половин филийка хляб, бе, човек, за до вечера да се прибирам и да ям, бе. Виж, само хляб пям, виж, като дъска съм, бе, брат. Като дъска съм. Нямам пари за едно нощче да се обръсна, бе. Едно бикче. Слушайте внимание малко тук, аз съм най-грешният човек. И той е много грешен. Искам да се обърне внимание на нас, на ромите. Защо тази държава... Я съберете се малко така. Защо тази държава на ромите няма работа стабилна, само се мъчиме. Защо е верно така? Земята купае. За вас българите има, за нас ромите няма работа. От сме неграмотни ли? Всякой викат, ромите крадат, ама не така. Някои роми крадат, защото нямат хляб, какво да ядат вкъщи. Не го правят да ме като хубаво, така ли? Турците хранят българите, цял живот работят за тях. Не го правят, ако имам 5 лева в джоба, няма да върва да крадна. Аз не съм крадец, аз не крада. Добре. Това беше сега, това ще го предадем на държавата, им какво може да направят.